Обаче. И сега поглеждаме към една друга тема, която следим. Разбира се, паралелно на този фон ще наблюдаваме и пленарната зала. До 8 пъти над нормата достига замърсяването на въздуха в София. Това отчитат учени от Софийския университет след въвеждането на пилотния проект за проследяване качеството на въздуха чрез дронове. Какви са приемливите стойности и как се отразява мръсния въздух на човешки организъм, разказва стажант-репортерът ни Габриела Георгиева. Допустимата концентрация за фини прахови частици е 50 микрограма на кубически метър, като отчетените в столицата са от 15 до 400. Имаме стойности в района на квартал Филиповци, след нерегламентирано изгаряне на различни материали, стойности над 1500 микрограма. И там точно при Филиповци има един много особен случай, тъй като имаме един естествен топографски наклон. Всички тези проблеми с замърсяването се пренасят към Люлин и се натрупват в най-низките части на квартала. Специалистите споделят, че нивата на замърсяване всеки дневно варират, спрямо най-различни фактори. Това става ясно след приключване на пилотния проект на Софийския университет съвместно с Столична община, в който всеки месец по 4 пъти за период от една година беше издиган дрон на височина от 60 метра. В различните части от годината различните локации имат различни параметри по отношение на качеството на атмосферния въздух. Това, което обаче е ясно, че в София общо взето имаме една предразположеност във връзка с това, че самата котловина е с много специфичен характер на определени локации, които са, така как да се каже, по-податливи на замърсяване. В зимните месеци температурната инверсия застава като похлупак над София и другите градове от страната, които се намират в подобна географска позиция, за обиколени от планини или хълмове, и тогава въздуха не може да се движи. И оттам идва проблема. Ние трябва да издишаме всичко, което сме произвели. В София има разположени сензори на 22 локации, които ежедневно предоставят актуални данни. Столичната община отчита, че транспортните превозни средства са основен фактор за замърсяване на местата с по-засилен трафик. В жилищните и по-отдалечени райони замърсяването основно се получава от битово отопление. В тази връзка общината вече изпълни проект за подмяната на старите топлоуреди на 8000 домакинства. По отношение на ограничението на използването на твърдите горива, Столичен общински съвет прие наредба за създаване на зони от ниски емисии. По отношение на битовото отопление, тя е разделена на две фази или на два етапа. От началото на следващата година ограничението за използване на твърди горива, това са предимно въглища и дърва, обхваща 9 централни района и важи за сгради, които са разположени по улици, по които има топлопреносна или газопреносна мрежа. Статистиката в световен мащаб показва, че всяка година има близо 2 милиона преждевременни смъртни случая от заболявания вследствие на мръсния въздух. В най-голям процент, 29%, това са сърдечно-съдовите заболявания. На второ место исхемичния инсулт. Вече хроничната обструктивна белодробна болест и пневмониите са на трето и четвърто място, като така заболявания, които се увеличава риска при замърсяване на въздух. А за да избегнем рисковете за здравето, експертите съветват. Ползвайте повече градски транспорт, гледайте картите, предпазвайте си, не излизате навън, пазете здравето си. Когато променим нашите навици, тогава ще променим и средата. Това е и за въздуха, това е и за обществото общовалидно. Трябва да сменим начина си на живот. За твоя ден, Габриела Георгиева. Оставаме на темата с мръсния въздух. Бърз отказ от въглищните централи в България ще спаси 3600 живота на Балканите. Това твърди международно проучване. Над 330 души годишно умират, забележете, заради замърсяването от тецовете отново. Данни на това проучване. Вредите и механизмите за намаляване на вредните емисии обсъждаме сега с Десислава Микова, която е координатор на кампанията Климат и енергия в Greenpeace. Тя е тук при мен в студиото. Здравейте, добре дошли. И Димитър Иванов.